Благословен Бог наш, сегда, нине и присно и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй, защото си свят, Христе Боже наш, и сред свети пребиваваш, на Тебе слава отдаваме. С безначалният Твой Отец, през светия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и през всички векове. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Премудрост нека всички с благоговение да изслушаме Светото Евангелие, Божият мир да бъде над всички вас. Ще се чете Светото Евангелие по свидетелството на светия апостол и евангелист Йоанн Богослов. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която имаше 5 притвора. В тях лежеше голямо множество, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слеше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С душевен мир на Господа да се помолим, Господи помилуй. За високо просвещени наш митрополит Киприян, за честното свещенство, дяконство в Христа, за всички църковнослужители и народа, Господу да се помолим, Господи помилуй. За нашия български народ и за христолюбивото наше воинство, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За това село, за всяко село, град и страна, и за ония, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За да се освети тази вода, чрез силата, действието и силата на Светия Дух, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим, Господи помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помолим, Господи помилуй. Защити, спаси, помилвай и ги запази, Боже, с Твоята благодат, Господи помилуй. Като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си, един други и целия наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и през всички векове. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, който си благ и човеколюбив, Ти си ни дал лозовия плод за наша наслада и храна. Благослови, Господи, това вино и дай на уния, които с вяра в Теб ще пият от него, да им бъде за здраве и радост, но не за опиване и безчинства, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, и за това прославяме Тебе. Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и през всички векове. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Христос, истинският наш Бог, който благоизволи да се кръсти от Йоанна в Йордан, заради нас и заради нашето спасение, по молитва на своята пречиста и непорочна свята майка, на свети Николай Мирликийски чудотворец, на свети Игнатий Богоносец, чиято памет честваме днес, и на всички свои свети, нека да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбец. Благоденствено и мирно житие, здраве и спасение и във всичко благопроспяване подай, Господи, на благочестивия и православен наш български народ, на високопросвещени наш митрополит Киприян с Богохранимото му паство, на всички жители и гости на село Змеево, и ги запази на много лета. Много лета, много лета, по молитвите на Твоите свети, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. За всичко благодарете, винаги се молете, скъпи в Господа, господин кмете на село Змеево, госпожо Ивета, председател на Общинския съвет на Стара Загора, господин Диков, скъпи брати и сестри, изключително ми е приятно, че за поредна година имам възможността да се помолим заедно и да помолим възкръсналия Спасител, който е в навечерието на Неговото раждане, да помолим да освети както празника, така и делника ни, и по Божията милост нека да имаме смирението на рожденика, който ще се роди, да не гледаме толкова за материалното, а преди всичко за духовното, и по Божия милост, както се и помолихме, виното, което днес ще се пие, да бъде за подкрепа и за храна, но не за опиване и за безчинства. Честит празник на всички вас и за много и благословени години. Амин. Уважаеми госпожи и господа, добре дошли, скъпи гости и участници в село Змеево на единствения патентован празник на Пелина. Пожелавам на всички гости и участници весел празник и много настроение. Както вече споменах, освен кмета господин Валентин Валев, тук скъпи гости на празника са и Ивета Лазарова, председател на Общински съвет Стара Загора, господин Николай Диков, секретар на Община Стара Загора, и господин Емил Христов, общински съветник. Организатори на празника на Пелина са кметство и Народно читалище Пробуда 1928 село Змеево с съдействието на Община Стара Загора. Партньори на празника са Тракийски университет град Стара Загора и Институт по биоразнообразие и екосистемни изследвания, Фонд научни изследвания, Институт за етнология и фолклористика, Етнографски музей, бит и култура към Българска академия на науките. Сега искам да поканя, за да ви поздрави с празника, домакина на селото, кмета господин Валентин Валев. Заповядайте да откриете празника. Уважаеми жители и гости на село Змеево, сърдечно ви поздравявам по повод празника на Пелина. Един красив и обичан празник, който съхранява духа, традициите и вкуса на нашия край. Пелинът не е просто напитка. Той е символ на трудолюбие, майсторство и сплотеност. В него се препита знанието на предците, ароматът на българските билки, топлината на приятелската среща. Днешният празник ни събира да почетем тези ценности и да ги предадем на следващите поколения. Нека този ден бъде изпълнен с музика, усмивки и добро настроение. Пожелавам на всички здраве, благополучие и още много поводи за гордост с нашите традиции. С тези думи обявявам 17-то издание на празника на Пелина в село Змеево за открит. А сега, за да ви приветства с празника, искам да поканя госпожа Ивета Лазарова, председател на Общински съвет Стара Загора. Заповядайте. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин Диков, господин
Христов, скъпи жители и гости на село Змеево! Честит празник на Пелина! Пелинът е не просто напитка, той е символ на традиция и на много труд. Нека този празник продължава да ни събира, да ни напомня кои сме и да пази жив българския дух и традиция. Бъдете здрави и благословени! Честит празник! Искам да поканя и господин Диков да ви поздрави с празникът. Заповядайте. Честит празник и от мен на всички. Празника на Пелина винаги е изпълнен с особен заряд, настроение и гърмежи. И то не е само заради настроението, което носи пелина, тъй като, както всички знаем, пелинът не е алкохол, то е лекарство. Тук са и отрези и ще го потвърдят, Тракийския го доказа. Това не е само мое твърдение, но змеевския пелин винаги варира от хубав към по-хубав, защото не остава неизпит след сезона. Така че весел празник, добро настроение и нека днес е Игнаш ден, свети Игнатий Богоносец, да носи на всички здраве, закрила, доброта, топлина и уют в семействата. Светли празници, здраве и на здраве! Хубав празник! Двама вече споменаха, че днес е Игнаш ден. Отец Петър и господин Диков. Знаете, че по стара традиция, който би влезе в къщата първи, такава ще бъде следващата година. Вижте кой би е влезнал на гости първи, така че тази година кметство Змеево няма да има нужда от нищо, всичко ще бъде предоставено, всичко ще бъде направено. Добре дошли, радваме се до година отново да дойдете, както и аз. Аз идвам чак от Смолян, за да споделя вашия празник. Понеже най-вероятно има и други хора, които не са от тук, като мен, искам да ви прочета с огромно удоволствие историята на този празник. И тази година празникът на Пелина се осъществява благодарение на нашите майстори на Пелина, носители на змеевска традиция, предавана от поколение на поколение от далечната 1919 година. Поклон пред нейния основоположник и виден общественик Стоян Найденов. Билките, които влизат в състава на местния еликсир, се събират и съхраняват последователно, затова са неоспорими доказателства за лечебните качества на прочутата напитка. Благоприятните природогеографски дадености и опитът на местните хора са най-важните фактори, които определят развитието на змеевската традиция. Нашият традиционен пелин стана обект на научно проучване. Съвместната работа на майсторите на Пелин и научният екип на проекта Традиционните хранителни продукти доказва, че лечебните растения предават не само вкус и аромат на напитката, но и обогатяват виното с полезни за организма вещества. Все повече се отдава почит и уважение към българските традиции и обичаи. Корените на нашето богатство са пръснати в цялата страна. Ние се гордеем, че сме част от този безценен избор и днес на това място изказваме сърдечна благодарност към всички хора от село Змеево, които са придобили умения да правят наложен пелин. Изказваме огромна благодарност към тези, които участват в конкурсната част и на хората, които днес на това място представят змеевската традиция. Благодарим на журито и на многобройните колективи и участници в днешната поздравителна програма. Благодарности на всички присъстващи жители и гости на 17-то издание на празника на Пелина 2025, както и на нашите самодейци от детски фолклорни колективи, група за изворен фолклор, танцова група и на най-новата ни родолюбива организация Филип Точо с председател Христо Николов. Изказваме сърдечна благодарност към община Стара Загора. Аз искам да извикам тук една жена. Емилия Петкова, искам да дойде да застане тук до мен. Емилия Петкова, моля да дойде да застане до мен. Моля аплодисменти за тази прекрасна жена. Защото лицата излизаме, а Тило отзад е много важен, а тя е човека, който е може би отнесъл най-големия труд. Разбира се, с хора, които ви помагат. Така че, Емче, за хубавите думи благодаря, ако искаш и ти да кажеш нещо на хората и след това продължаваме да представим журито. Добре дошли на всички гости, участници и жители на село Змеево.
За мен е изключително удоволствие днес да бъдете сред нас. Пожелавам на всички весел празник и успех във всяко едно начинание. Благодаря, има аплодисменти, има аплодисменти, много аплодисменти. Има един човек, който също иска да ви поздрави, но той някъде тук разнася едни дъбаджани, разнася едни неща. Защо не ръкопляскате? Така по-добре. Не можахте да ме познаете, нали? Преди бях Бай Герлим Вселенски, а сега съм Бай Герлим Европейски. И ще отивам да сравнявам еврото, българското и другото. Да видим кое ще е по-хубаво. Много ви благодаря. Радвам се, че имаме в нашето село нещо, с което се гордееме. Това е тази вълшебна напитка. И както се изрази кмета, пийте еликсира на дълголетието. И искам да изкажа най-искрени благопожелания за здраве на едно момиче, което се казва Емилия Петкова, без която този празник трудно ще бъде осъществен. Аплодисменти за нея. На всички гости радвам се, че днеска на празника на Пелина е академик Любчо Василев, заместник-председател на Съюза на българските музикални и танцови дейци София. Господин Мариан Василев с неговата съпруга, дългогодишни преподаватели в Националното хореографско училище София. Съпругата очакваме да се присъедини към нас и Емил Павлов, президент на секция България на Световната организация за фестивалите ЦИОФ. Аплодисменти за него, който по-късно ще дойде. Искам да пожелая на всички хубав празник, хубаво настроение, яжте и пийте до насита. Днеска пиенето е задължително. На здраве! На здравица по повод празника дигна Бай Герлим Вселенски. Европейски? Аз нека да е вселенски, да е по-голям Бай Герлим. Да е на цялата вселена, да не е само на... Няма да спорим. Забавлявайте се на празника, за това сме дошли. И понеже идат светли рождественски празници, аз съм си подготвила един поздрав към всички вас. Да свети вечер твоята къща, здрава челяд нека те прегръща. До теб, другари, винаги да има, да пуши в твоя дом комина, да има на софрата сладка пита, добрите вести често да долитат, да има здраве, дни щастливи, да бъдат плодородни твоите ниви, да идва и в ума ти вдъхновение, в душата ти мирът да е спасение, в очите ти прозрение да свети, в сърцето да изкрят конфети, да ходиш все по вярната пътека, със съвест чиста да заспиваш леко, за грешките щит здрав да имаш, решения добри с успех да взимаш, да бъде пред мечтите ти широко, напред върви, цели се нависоко и нека тъй подготвен тази зима с късмет да срещнеш новата година. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! И сега започваме с програмата в празника на Пелина с нашите всеотдайни самодейци от Народно читалище Пробуда 1928, село Змеево. А сега добре дошли на всички гости. Ще ви представим една сценка за Егнажден и за Пелина на село Змеево. Да се мери сива горголица, не умерил
те сме се събрали. Я да видим, мале, да подготвим и тук една хубава софра. Дайте да сложа малко пилини. Така, иди пусни, иди. Ката, ябълките, пилинче да ги почерпим. Ето те, вини си. Ама не, ти като не е стара, тук в цялата къща провери масата дали е хубава редена, дали е направена. Честит празник, синко, най-напред. Да сте живи и здрави и ви. Много години още да празнувате Игнажден и празника на Пилина. Чулте, Господ? Добре. Нашето вино да видим тук нашия Пилин. Дали? И цвят има, и вкус има, абе да ти кажа, май не можахме много го докараме тази година. Хубав е. Всяка година все по-хубав да става. Харно, харно. Абе то? Те не са направили по-хубав от нас. Дали? Абе то майко от тия се чува, качили някой иди, бе. Сива горголица, не умерил, сива горголица, най-умерил, некото си сърце. А добре сте ми дошли. Добре заварил, ба Игнатие, честит имен ден, честит празник на Пилина, да сте живи и здрави. Дайте да опитате от нашия Пилин, да видим и ние какво сме. Питайте първо от нашия, ви сте ни гости. Я да видим какво сте сътворили. Бре, много вкусен, много хубав тази година. И на цвят сте го докарали, и на вкус сте го докарали. Приготвили сме ти и дарове, нали си Игнат, а днес е Игнажден. Да си жив и здрав, дълги години да напосрещаш. И здрав да си, па Игнате! Сета и да напосрещаш! А сега да опитаме и ваша. Хайде, ба Игнатия, сега опитай от нашия Пилин да видиш ние какво сме сътворили. Заповядай, дай на твоите хора, на всичките. Вашия се го бива. Ама май, вие сте го докарали, май по-хубаво да такова. Я опитайте да видим. Ама ти знаеш, че тях не е по-хубав. И аз те си мисля, че тя не е по-хубава. Дайте на Богите, че пияна жена весела къща. Нека се напукат да се напият. Харане. По-хубав е от твоя. Знам, мале, знам. Това можахме, това направихме. До година живот и здраве, още по-хубаво да го направите. И повече да донесете, или само става малка манерчица, отколкото само на единия половината мустак не можа да намокре, бе. Вие го държите там скрито, тъй ли? Път за изпът. Вие май за изпът го държите, а? Ама като го гледам, и по пътя сте се ударили, къде сте идвали. То много малко останало, бе, да бяхте турили малко повечко. После ли? Слушай сега, те сте ми дошли. Айде да ми изиграйте едно хубаво хоро. Така. Айде давай да видим сега, какво можете да направите.
все пак много хубаво играете. Ама... Ами, дечицата няма ли да станат и тия, ама айде после, айде те се зафанали ви. Айде поиграйте още, бе. Поиграйте още да се напълните душата. Абе, сърце юначко ни трай и аз ще вземам от тръсна едно хорце. Добре, тия малки кукли само толкова аплодисменти ни заслужаваха. Хайде още! Прекрасни бяхте, Сладорани, прекрасни, понеже гледам дечица, едно мънинко гледало как баба му се сваля чайнето и го слага в чаша с вода и вика: ей, баба, това беше много яко, дай сега с очите. Обявявам с удоволствие следващите изпълнители. Искаме да кажем добре дошли на певческа група Верея при Народно читалище Свети Кирил и Методий 1921 и Малко Верейски завзеци при Народно читалище Свети Кирил и Методий 1921, село Малка Верея. Те ще ни поздравят с песните "Замръкнала Мари хубава Яна", "Бела за вода отива" и "Събрали се, мамо". Ще се посмеем и с скечовете на селски клюкарки и новогодишни неуредици. След тях са юношеска школа към представителен фолклорен ансамбъл "Нашенци". Най-важните забравих да ги пусна тук на сцената. Това са танцорите Змеевските дечица.
средна възраст 6 години, най-малките са по на 4, най-големите са на 8. Най-хубаво играха Данко и Николай. Както навсякъде няма много мъже. Ние в нашото читалище правихме хор, защото имахме юбилей и се събираме на репетиции вечерно време. Жени, колкото искаш, мъже тук там е. Един комшия вика на друг: Диньо, я в нашото читалище събираме се на репетиции вечерно време. Ядем, пием. Други викам: кога пеете? Че вика на връщане. И такива неща се случват. Вие бяхте излевзеци, нали? Байби Йордан Гярака ще съпровожда с акордеон. Радиатора колко тежи, Йордане? Горе-долу 14 кг. Заповядайте, момичета и момчета.
Леле, къде отиде тоя моя Цочо, бе? Абе, къде са Диана, тоя моя Цочо? Леле, Цочо! Леле, киче, колко си хубава! Милата ми женичка тя! Как си се подредил, бе, Цочо? Цочо, Цочо! Кинче, много ти благодаря. Веднъж и аз да съм се подредил. Вся някой друг се е подредил в това живот. Мале, мале! Я ми кажи сега, къде беше? Преди 2 дена те пратих да напазаруваш. Повика да купуваш за новата година. Защо ми се връщаш 1 час преди новата година, бе, Цочо? Виж го, Кинче. Съвсем случайно среднах пешо. И съвсем случайно отидахме да се почерпим, да изпратим старата година. Че къде изпращахте тая година, бе, Цочо? Естествено на гарата. Гарата? Че ви трябва с товарния влак да сте изпращали тая година, бе? Дай, Кинче, транспортни неуредици. Кво? Влака беше вече заминал. И решихме спешно да се отбием в Любен. Сериозно? Да знаеш, Киче, колко много народ изпраща старата година. А, така. Ей, Цочо, Цочо. И прочетаме 2-3 романа. И след той още няколко книжки. Ма ти си решил да се просвещаваш ли, бе, Цоче? Киче, аз го правя това напоследък. Верно, вкъщи имаме 2 книги. И после какво стана? Ами после отидаме да търсим, нали ми беше поръчала да купя Айде, казвай. Елхичката, дай, че нямам време. Какво стана с елхичката? Отидахме с Пешо
да купваме елхичка. Тук елхичка, там елхичка, няма елхички. По едно време киче гледа цяла гора с елхички. Обаче продавачи го няма. Ими, ти що ни окастри цялата гора, бе, Цоче? Много добре знаеш, Киче, че съм любител на природата. Тъй. Любител, аз сега всичко разбрах, ама едно нещо не разбрах. Я ми кажи сега, къде е тая пуйка? О, пуйката е! Как е? Ето я! О! Ето я! Мале! Добре ли виждат моите очи, бе, Цоче? То той не пуйка е, дамаджана, бре, Цочо! Киче! Получила за някакъв фал. Пеше взел моята пуйка, а аз съм взел неговата дамаджана. Мале! Здравей, Киче! Айде на здраве! Здраве! Пуйка! Добра среща! Идвам с клюката гореща. Щях да си струша краката, щом научих новината. Думай! Най-напред при теб се спирам. Първо да те информирам, че нали сме дружки стари, друга да не му привари. Добра среща, мила Гане! Старост по уста да остане, в гащи ми е приковала, нищичко не съм разбрала. Казвай бързо новината, нищо да не остане скрито. Виж, кафенцето ми кипна, сяда и на теб ще сипна. Ох, Маро, щях да идвам уж за кратко, ма то с кафенцето нали си по-сладко. Да поседнем по чердака, да побъбрим по чердака, тя новината ще почака. Така не може, Гане. Казвай, вече я подхвана. Ох, Маро, взех да се колебая вече да ти кажа ли, не знам. Много ма и срам. За сина, че се отнася, казаха, че се занася с съседката Марина. Дед мъжа й наскоро се спомина. Няма 2 недели, Маро. На лузята ги видели. Как въртят любов гореща. Ич ни било първа среща. Нищо вярно няма, Гане. Черна болест да ги фане душки селските клюкарки. Ръсят клевети без мярка. Аз пък чух да се говори край комшийските стобори, че твоята снаха Невена била булка развалена. Много шарела с очите и си дигала полите. Де намери, дето свари и пред млади и пред стари. Даже шепнеха си там, че с рога се е здобил твой нетко Дракемил. Моя? Да. Пълни простоти. Млъква аз да не зафана клюките за вашата дама. Уж у София се учи. Пак цяло село знае ко се случи. Извън брачно е родила Маро щерката ти мила. Тя круща далеч не пада. Ти е подмлада. Ти пак, ти да ми беше честна. Беше чак в града известна. Мома стара си остана. То добре, че с хитрост фана твоя будала, драгия, да срама ти да прикрие. Аз, клюкарка. Слушай, Гано. Слушай, дърта публикано. Късваме с теб до слука. Дружбата ни бе до тука. Ти за той ли се довлече и захвана отдалече,
да ми клеветиш децата, моя мъж и мен самата. Пишеш ми се много честна, пък си маскара известна. Марш! Разкарай се от тук, селски ми разлив буклук!